Здравейте, аз съм доктор Шах, инвазивен ангиолог и флеболог. Днес ще говорим за каротидните артерии. Каротидните артерии са отговорни за осигуряване на кръв към мозъка. Заболяването на тези артерии могат да представляват сериозна заплаха за здравето. Ранното им откриване и лечение могат да предотвратят техните опасни последствия, като инсулт или транзиторни исхемични атаки. Заболяването на каротидните артерии включват стесняване, разширяване или десекация на артерията. Особено застрашени от развитието на заболявания на каротидната артерия са пациенти с диабет, наследствена бременност, с автоимунно заболяване, с висок холестерол, кръвно налягане, хомоцистин, пикучна киселина, пушачи и хора, водещи нездравословен начин на живот. Всичко това води до задебеляване и натрупване на плаки в стените на артериите, известно като атеросклероза, която е основната причина за тези заболявания. Най-честите симптоми включват слабост или парализа на лицето, ръцете или краката, предимно в една страна на тялото. Затруднено говорене или разбиране на речта, замайване, световъртеж или загуба на баланса, зрителни проблеми и силно главоболи. Диагностика включва доплер ултразвук, магнитно-резонансна ангиография и ангиография с компютърна томография. Лечението може да включва промени в начин на живот, като спиране на пушенето, здравословно хранене и редовни упражнения, както и медикаменти за контролиране на рисковите фактори. В някои случаи може да се наложи и ендоваскуларно или оперативно лечение. С цел превенция поддържате здравословен начин на живот, като включите в дневната си рутина редовни упражнения и здравословна храна. Спрете да пушите и ограничете консумацията на алкохол, редовно контролирате кръвното си налягане. При наличие на придружаващи заболявания правите редовни кръвни изследвания. Не пренебрегвайте предупреждаващи сигнали на тялото и се консултирайте с лекар при всякакви необичайни симптоми. Заболяванията на каротидната артерия могат да бъдат сериозни, но с правилни грижи и редовни медицински прегледи могат да бъдат предотвратени или успешно контролирани. Важно е да се отдели внимание на здравето на сърцето и кръвоносните съдове, за да се поддържа дълготрайно здравословно състояние. Надявам се това видео да е било полезно за вас.